с овкусяването, което е много семпо и по принцип може да бъде леко взаимно заменяемо. Може да ползвате и олиоци, каквото имате под ръка, не е нужно да бъде някакъв зехтин. Както решите, най-добре така направете. После половина лимон, може и цяло браш, свържи и брак. Аз също има леко кисело жълта, така че... Абе, имайте предвид, което ми обича много кисело, пък да не слагам много лимон. Сега, сока от маленко ще се избяга. Сока от лимон също го изсипваме тук. И сега, да, ще сложим и доматено пюре. Доматено пюре, то няма сол, няма олио, няма нищо. И можах който да го сложа